Драги съселени от село нашето село. Днес пия последното кафе от чашата с Додо, глупавия глупак, какъвто съм и аз. От утре вече започва броенето на дните, в които ще бъда без храна, за да малко да прочиста себе си, тъпата си глава от тъпи мисли, защото всъщност ние сме като едни кюнци на печка, в която горят бокуци, и тези бокуци, после една част от тях минават пред главата във вид на мисли и запъват кюнеца със сажди. И от време на време трябва да почистиш кюнеца, червото, сърцето, ума от бокуци, с които сме изпълнени, защото друго няма. Какво е живот без цел и смисъл? Какво е семейство без разбирателство? Нищо. Вие смятате, че целта могат да бъдат парите? Не. Вие смятате, че семейство е нещо механично, в което се срещат някои, наебават се и отглеждат деца без да имат разбирателство? Не. Това не е семейство. Това не е живот. Поради липсата на определение на думата живот, може да разбираме живота каквото искаме, но честният мошеник винаги се е стремял да създава нещо около себе си, което да е приятно не само за него, но и за околните, като едно шоу,